Някога мислил ли си колко пъти животът ти е бил прецакан от човек, когото не можеш да понасяш? Спор на работното място, някой тряска врата, някой крещи по телефона. Шефа, колегата, братовчета на жена ти, той е тъпак с бялата тениска в офиса, който говори за биткоини и мотивация. Пука ли ти за него? Да, пука ти. И това е проблема. Защото, брат, докато се дразниш, докато ти кипва, докато го псуваш на ум, той печели. Ти губиш. Какво губиш? Губиш влияние, защото когато избухваш, другите те гледат с недоверие. Губиш шансове. Възможностите отиват при други, а ти ядосан стоиш и гледаш отстрани. Губиш енергия. Продължаваш да мислиш след работа за него, докато лежиш на дивана, втренчен в тавана и ядеш бокучива храна. А сега ще ти кажа какво става, когато не ти пука. Печелиш ти. Печелиш контрол. Ти управляваш разговора. Печелиш възможности. И неприятните хора имат ресурси, които ти трябва. Печелиш баланс. Спокойно си пиеш кафето, докато някой друг в офиса се кара. Ключът? Майната му на амигдалата. Дишай. Усмихни се. Използвай тия хора. Това е игра. Или играеш, или губиш. Какво да направиш сега? Напиши в коментарите кой е твой дразнител и как ще го смажеш чрез спокойствието си. Защото ако не го направиш, ще се смаже той с собствената ти фрустрация. И така, брат, играеш или губиш. Последвай ме за още и виж програмата на курса.